2018 година беше много напрегната от гледна точка на интензивност на официалния контрол. Като приоритети и като теми, по които сме работили, са същите, които са заложени и назад във времето. Те са разделени на проверка на предприятия, произвеждащи храни от животински произход, проверки на предприятия, произвеждащи храни от неживотински произход, тематични проверки, които след това ще ви кажа и какви, колко броя имаме такива, и разбира се, много стриктно изпълнение на програмите за пробовземане. В началото на годината, както и тази, така и през 2018, ние направихме нашия годишен план. И през 2018 година обект на контрол са били 2458 обекта, разположени на територията на област Кюстендил. Така че общия брой заложени проверки по официален контрол беше над 3500 проверки. Всичко, разбира се, е изпълнено така, както е заложено, с определената честота, но освен тези проверки, ние имаме и голям брой тематични проверки. През 2018 година имаме 17 тематични проверки, което значи на месец по една и повече тематични проверки, като брой теми. И 244 допълнителни инспекции, които сме извършили във връзка с тези тематични проверки. Имаме 40 жалби, по които също сме извършили проверки. Да, част от тях основателни, част от тях неоснователни. Имаме 161 проверки по изпълнение на предписания, което също е тематична проверка, в смисъл не е заложена в първоначално, защото това е дейност по официален контрол, която се случва с течение на времето. Имаме 258 ново регистрирани обекти, което също е тематична проверка. И имаме 252 проверки допълнителни през 2018 година, които протекоха в млекопреработвателните предприятия. Имахме една заповед на изпълнителния директор за ежеседмични проверки в млекопреработвателните предприятия. Така че 252 инспекции, това означава, че един инспектор все едно всеки ден от годината през работните дни той извършвал проверка в млекопреработвателни предприятия. Разбира се, това е грубо казано. Там вървим на екипи. Всеки екип, който е отговорен за предприятието, той си извършва контрола. Така че това бяха проверките. Констатирахме редица несъответствия. Несъответствията стандартните. Сграден фонд и оборудване, храни с изтекал срок на трайност сме установили, храни без всякаква етикетировка, идентификационна маркировка. Установили сме и няколко случая на нередовна здравна документация. Така че в резултат на всичко това, обобщено като несъответствие, ние сме се предприели съответните мерки. 79 акта за установяване на административно нарушение имаме съставени и връчени, и имаме 161 броя предписания за отстраняване на несъответствията. Количеството на храните, които сме насочили за унищожаване, е 960 кг, т.е. около тон храни, насочени за унищожаване, което е доста голямо като количество, но от друга страна все пак тези храни не са достигнали до потребителя, в което вече е и нашата превенция. Сериозна беше програмата за пробовземане. По много теми работихме. Това бяха контрол на храни за наличие на химични замърсители, микробиологичен контрол, като през 2018 година микробиологичния контрол, който ние сме извършвали назад във времето на ниво предприятие, през 2018 година беше разделен по един много подходящ според мен начин. Надявам се и тази година по същия начин да изпълняваме програмата. Част от храните вземахме на ниво предприятие, а останалата 60% от пробите вземахме на ниво търговска мрежа. Така вече
ние бяхме лице в лице с потребителя, защото произведената храна в предприятия на наша територия, ние ги проследявахме вече като микробиологична частота и на територията на търговска мрежа, там където реално е потребителя. Имаме три проби за наличие на генетично модифицирани организми. Резултатът е отрицателен. Имаме две проби антимикробна резистентност. Това е голямата тема на Европа. Скоро, може би, и в България ще се случи така. Голямата тема за антимикробната резистентност. Съответно, резултатите бяха в съответствие. Там се търсят определени ензими, определени микроорганизми и то повече се провежда с идеята за надзор на микроорганизмите, които могат да проявят някаква антимикробна резистентност. Вземали сме 496 проби, имаме взето за контрол на частотата на контактните повърхности. Пестициди отделно. Много интересно пробовземане беше през месец декември, разпоредено от Централния компетентен орган от търговци на територията на кооперативните пазари, нещо, което до момента не бяхме го правили. И разбира се, две проби бяха взети тогава, ябълки и картофи, от големи производители, които предлагат продукцията си на кооперативния пазар. Така с удоволствие мога да кажа, че резултата е отрицателен. В смисъл, нямаме пестициди в наднормени количества. Изключително инцидентно беше и изключително на анализа на риска. Да видим кой от тях е най-голям. Разбира се, тук получихме помощ от колегите от отдел растителна защита, които водят регистър на тези земеделски производители. Така че това беше една добра идея на нашия компетентен орган. Надявам се и тази година да повторим упражнението. Защото беше интересно и за нас какво ще се получи. Проби от кланицата имаме в много над 15 000 проби. Имаме за трихинела спиралис, защото там всеки свински труп се изследва за наличие на трихинела. Така наречената луда крава и там имаме проби. Над 16 000 са пробите взети през 2018 година. От тях само 3 са несъответстващи. И то е за частотата на контактните повърхности, така че процентно изчислено е 0,017% несъответстващи проби. Това е добре, което значи, че храните, които контролираме, са в съответствие с нормативно заложените изисквания. Това е. Споменахте, че са установени несъответствия. Mm-hmm. И са често допусканите такива в търговските обекти. Това е най-често сграден фонд и оборудване, някъде система за управление безопасността на храните, но като казвам система, не говорим за липса на система, а оператора си е разработил някакви свои вътрешни правила, за да гарантира пред потребителя безопасността на храните. Едно от тях е, например, да си следи температурата в хладилните съоръжения 3 пъти на ден. Да, но нашия оператор е забравил да ги следи 3 пъти на ден и е решил няколко дни, например, изобщо да не ги проследява. И това е нарушение на неговата система за управление безопасността на храните. Не си води оперативната документация така, както самия той се е разработил. Ние не определяме неговите правила. Той сам си ги е определил и по логиката на това, че той решава, че по този начин неговия контрол ще бъде качествен, а не го прави, съответно той си нарушава правилата. На това му се казва система за управление и безопасността на храните. Дали е термометър, дали е чистота на повърхности, дали е проверка на храните при приемането. Те сами са си определили правилата, разбира се, по някои основни приоритетни програми, които са важни за тях и дейности, които те наистина извършват. И сме имали два акта за неизпълнение на система управление безопасността на храните. А тук законодателят е доста строг и минимума там на административната санкция е 3000 лева. Но сме я наложили. А какво са административните санкции, които сте наложили? Над 85 000. Над 85 000. 6 от наказателните постановления се обжалват.
и там сме на ниво районен съд все още. Едно от наказателните постановления обаче мина и през районен и през административен съд, защото производството е двуинстанционно. И двата, и районен, и административен съд потвърждават наказателното постановление и по логиката на това то вече е влязло в сила. Има ли рецидивисти? Не. Няма. И няма, според мен, защото за да кажем, че един оператор е извършил повторно нарушение, то трябва да е второ за рамките на годината, при влязло в сила вече първо наказателно постановление. По логиката на това, че тези, които са с по-големите суми се жалят, там в рамките на година обикновено вървим на ниво районен съд или административен съд, но все едно, два пъти поне не се е налагало да се налага административна санкция за едно и също нарушение. Което означава, че все пак хората си вземат, правят поуки от своето поведение, от това, че след като ние констатираме нарушение, те ще бъдат санкционирани. Да, правят друго нарушение. Но пък има и предписания, има актове, нали, дейностите, административните мерки, които се предприемат по официален контрол, са доста разнообразни. Още повече акт не се налага във всички случаи. За да се наложи акт, трябва да се види историята на оператора, същността на нарушението, опасността от нарушението. И тогава много от нещата минават на ниво предписание, 161, както казах, за 2018 година. И разбира се, част от тях са си изпълнили предписанията, а който не си го изпълнил, съответно пък вече е получил акт за това, че не е изпълнил предписание на контролен орган. Споменахте, че инспекторите са извършили проверки по 40 жалби. Кои от тези жалби са по-предверчиви, екзотични? Ами, много често получаваме, например, сигнал, в който пише: хигиената е под всякакъв контрол. Аз не знам какво значи това. Или обектът е в много лошо хигиенно състояние. Как, няма туалетна. Как е разбрал, че няма туалетна в един магазин? За нас веднага това е сигнал, че тук се касае за нещо друго, а не е действително желание на потребителя да промени нещата в този обект. Разбира се, извършваме проверка. В някои случаи се окаже, че е така. В друг случай се окаже, че това няма нищо общо с истината. Скоро получихме един сигнал, но то беше през тази година, интересен сигнал от потребител в Дупница, който се виждаше, че е изключително добронамерен. Дамата се жалваше от това, че хляба е двуцветен. Обявено, че е вложено едно брашно, не са два вида брашна, един вид брашно, но хляба и някак си стои двуцветен. Казват, на вкус нищо му няма, хубав е хляба, но нормално ли е това да е двуцветен? Ими да, ние отидохме, извършихме проверка. Установи се, че това е точно така. Има едни по-тъмни ивици, които се виждат при нарязан хляб. Съответно, търговски оператор влезе във връзка с доставчиците си, за да се информира производственото предприятие, за да може предприятието да види защо това така се е получило. Жалбата беше основателна в този смисъл, а ние пък информирахме областната дирекция, на чиято територия се намира предприятието. Според нас това е... Това вече колегите ще го кажат на място, но на първо четене звучи така, че не е добре изтинал хляба, преди да бъде опакован. И се е получило. Какъв процент приблизително от жалбите са основателни? Не повече от 20%. Не повече от 20%. Но това е така. Всеки има право да подаде сигнал. И аз съм доволна от това. По-добре сигнал да е неоснователен, но хората да подават сигнали, отколкото хората действително да стават свидетели на нередности според тях и да ни подават сигнали. Все пак потребителя е този, който всеки ден е в търговските обекти или пък в заведенията за обществено хранене и
нашите наблюдения са такива, че операторите се държат по един начин с потребителя, по друг начин с контролния орган. Така че потребителя може най-добре да каже от какво той е недоволен. Нали, това в крайна сметка идеята е на всички. И на производители, и на търговци, и на контролни органи, да може потребителя да е доволен. Защото той е края на веригата, но той е и началото на веригата. Ако го няма потребителя, нищо друго преди това няма значение. Получавате ли сигнали за хранителните продукти, плодове и зеленчуци, предлагани на кооперативния пазар в Кюстендил? Не, такива не сме получили. Може би там хората се чувстват по-свободни да избират. Не знам, но сигнали за тия пресни плодове и зеленчуци на пазара не сме получавали. А също и хранителните продукти, като млеко. Кой извършва проверки там също? Значи проверките за млякото миналата година действително бяхме тръгнали да ги проверяваме, но това е повече работа на кооперативния пазар, на ръководството. Защото удостоверението за регистрация е на общината. На общинското предприятие, по-скоро да кажем. И те са оператора, който трябва да контролира какво се случва там. Това, което винаги казваме на потребителите, не купувайте млека и не купувайте млечни продукти и не купувайте животински продукти от такива хора, които вървят по улиците. Ако те това го правят, избора си е техен. Животинските храни се контролират в регистрираните обекти. А нашия кооперативен пазар, както и всички други кооперативни пазари в страната, нямат разрешение да продават храни от животински произход. С изключение на меда, защото меда е малко по-особена категория храна. Последен въпрос. На фона на всичките тези много проверки, извършени през изминалата година, кой е най-фрапантният случай, най-тревожният? Не мога да отделя някой, който е най-фрапантен, най-тревожен. Не. Имали сме голямо количество млечни продукти задържани, защото имаше неясна етикетировка, лесно изтриваща се като срок на трайност и като партиден номер. От гледна точка на това, че изведнъж задържахме такова голямо количество храни в търговски обект от предприятие, разположено на наша територия, мога да кажа, че да, действително, тогава се касаеше за 460 кг кисело мляко, което спряхме. И съответно оператора предаде за унищожаване в екарисаж. Защото той няма как да го върне обратно. Не може да връща животинска храна, преработена вече, какво ще я правиш? Тя няма път обратно в предприятието. Но така нещо сериозно, голямо, нещо много страшно не се е случило. Благодаря ви.